кола е новото BMW 530i или най-новата хибридна версия на петата серия. Какви са новостите спрямо предишната версия, какви са най-изродските функционалности на този премиум автомобил, както и защо човек би го предпочел пред бензиновата версия. Ще разберем следващите няколко минути, така че останете с нас. Отвън колата не се различава почти по нищо от стандартната пета серия. Тази кола специално има M-спортен визуален пакет, който има няколко добавки по екстериора, които правят визията малко по-спортна. Има и тези LED фарове за мъгла. Няколко добавки също добавя този пакет в интериора, като например M-спортния волан, но него ще го разгледаме след малко, когато влезем вътре. Адаптивни LED светлини отпред, които освен че изглеждат много добре, вършат и страхотна работа. Тази кола идва с 19-инчови джанти, стандартните за модела са 17, но тези наистина са много красиви, подчертават доста повече визията на колата. Така че освен това не можем по нищо да различим тази от конвенционалната петица, освен по порта за зареждане, който ето тук, естествено надписа 530i отзад. Пета серия за мен винаги е бил един от символите на гамата на BMW и на премиум автомобилите като цяло. А тази за мен е най-добре изглеждащата петица, която е имало някога. Виждате доста плавни линии отстрани, но в същото време изразителни. Наистина много добре изглежда колата. И стигаме и отзад. Доста готино изглежда също. Повдигната е задницата, но е стегната. Добре са интегрирани и стоповете. Има два успуха отдолу. Само един от тях е истински, но пък добавят още повече спортни елементи към колата и спортен дух, така че много добре изглежда от всякъде. Ви кажа, тръгнах да си търся кола втора употреба, Audi A6 ето като тази. Намерих идеалната обява. 21 000 евро, 2016 година, перфектно състояние, всичко точно. На снимките изглеждат чудесно. Решавам аз обаче да играя на сигурно и проверявам номера на шасито в сайта на Car Vertical. Регистрирана е в Щатите, до тук всичко точно, обаче се оказва, че има регистрирани снимки от януари месец и тогава колата изглеждала ето така. Май няма да е тази. Ако и вие си търсите кола на старо обаче, по-добре проверете в сайта на Car Vertical цялата история на колата, за да няма излишни нерви и пари на вятъра. Линк в описанието на видеото. Аз за сега май ще оставя тези удряни аудита и отивам да разгледам новата пета серия на BMW. Докато сме отвън, ще погледнем и в багажника. Той има обем 410 литра, съвсем малко по-малко от този на конвенционалните петици, защото да, тук батериите скъсяват малко, но те са всъщност под задните седалки, така че скъсяват съвсем малко. Иначе двоен под има, доста практичен. Отделения за по-малки вещи от двете страни, доста е дълбоко. Виждате, дори не мога да достигна края, така че добавя и доста практичност това към колата. Но сега искам да влезем вътре и да видим там какви неща има. Кажа премиум сигурно 5 пъти в това ревю, обаче наистина, когато се качим тук вътре, точно това е усещането. Няма да намерите нищо некачествено, колкото и да търсите, нито една твърда пластмаска или нещо, което да не е приятно. Няма да намерите. Много класна визия, наистина, без да е претруфена, от което от BMW правят наистина много добре. Луксозни добавки, доста дърво има по таблото, както и метални и пластмасови елементи, които добавят много готини елементи към визията. Конзолата е стабилна, никога няма да помръдне, да трака или нещо подобно. Наистина страхотно е изработена колата. Тук е скоростния лоз, както и кръглия бутон, с който управляваме инфотеймент системата. Той е наистина много удобен, дори на пръв поглед да не изглежда, че лесно се свиква с него. Всъщност е точно така. Лесно се свиква и много добре работи, въпреки че има и тъчскрин. Все пак това е точно на естествената позиция на ръката, когато седя тук и не е наистина много готино. Има и управление с жестове дисплея, например за увеличаване на звука и намаляване, което обаче все още за мен си е просто едно гъделче за потребителя. Много има да се развива технологията, докато замени копчетата, които имаме. Волана също е доста солиден, споменах M-волана. Оребрен е тук отзад по пръстите, което е супер удобно, голям е, наистина страхотен. На конзолата тук отдолу имаме две поставки за чаши, както и безжично зарядно за телефони, място под подлакътника за портфейл и още няколко неща, може би. Доста място
и в жабката, така че освен класа и лукс, има и практичност тук. Колата е дълга само няколко сантиметра по-малко от 5 метра, а междуосието е 3 метра и това тук се усеща доста. Наистина има страшно много пространство. Както виждате, имам доста място пред краката. Ако седалката е дръпната максимално назад, ето така, тогава мястото за краката се скъсява, да, виждате, но трябва да сте доста над 2 метра, за да карате по този начин. Аз не знам някой да кара така. А и все пак имам място, мога да вляза, имам място за краката. Мястото за главата също е впечатляващо. Реално е само 6 см по-нисък тук тавана, отколкото отпред, което е доста добре, наистина много комфортно. От гледна точка също на качество на изработка и на материалите, по нищо не се различава от това отпред. Отново само комплименти. Първото, което прави впечатление е, че като поведение колата въобще не се различава от бензиновите модели, например, което е комплимент за нея. Малко по-тежка е, с около 200 кг заради батериите, което до някаква степен се усеща, но наистина като поведение е много добре. Много е бърза, може би не е най-спортното усещането в такава голяма кола, но наистина е много бърза и X-Drive системата върши чудесна работа и наистина е залепена за пътя. Тук е много тихо, много комфортно, няма изобщо какво да го коментирам. Това наистина много комфортно се пътува в колата. Малко по-голяма мъртва зона има тук заради гредата отстрани, но като цяло, ако изключим това, и видимостта е добра. Режимите на движение са Спорт, Комфорт и Еко Про. Ясно ви е може би по имената кое за какво служи. В Комфорт много се омекотява пътуването. Буквално имам чувство, че ако съм с затворени очи, няма да разбера кога тръгва колата. В Спорт обаче нещата се изострят доста повече. Всъщност това, което променят режимите, са реакциите на волана, педала на газта и скоростната кутия. И наистина в Спорт реакциите стават просто мигновени, волана става доста директен и колата се управлява наистина доста по-динамично. Като опция има и адаптивно окачване, опционално оборудване, което също върши страхотна работа. Ускорението от 0 до 100 км в час е 6 секунди, което не звучи много бързо, но всъщност се усеща доста по-бързо, а и е приемливо за такъв тип кола. Максималната скорост е 250 км в час, а в електрически режим, т.е. при управление само на ток, максималната скорост е 140 км в час, което също е доста добре. Пробегът на електрическа енергия е 45 км, т.е. реално ако имате едни 10, 15, 20 км до работа и имате къде да си зареждате колата в офиса или вкъщи, може да не ви се наложи изобщо да ползвате бензиностанция повече. А иначе средният разход е 2,5 литра на 100 км бензин. Така че с редовно зареждане, дори да не е ежедневно и с добър мениджмънт на разхода, можете да изминете с един резервоар страшно много разстояние. Може би като негативно нещо е, че резервоара е с около 20 литра по-малък. При бензиновата кола е 68 литра, а тук е 46, т.е. ако правите някакви много дълги пътувания и използвате повече бензин, просто ще ви се наложи да спирате на бензиностанция по-рано. Цената на модела започва от 113 000 лева, а с X-Drive системата, като тази, която караме сега, започва от 118 000, което е само с 5000 лева по-скъпо от 530i, така че човек започва да се чуди защо да предпочете бензиновата версия. Реално основната идея малко подминава България, но в нормалните държави, където има субсидии и данъчни облекчения за покупка на електрически автомобил, хибридната версия ще ви излезе по-евтино от бензиновата. Ето така се прави. С това приключваме за цени и характеристики и отиваме към 5 най-интересни допълнителни функции за BMW 530i. При тази хибридна версия на 5-та серия ще открием допълнително меню за контрол на батерията. Можем да зададем час, в който ще излизаме, за да може колата да е готова, заредена на 100% в този час, а и климатроник системата да се активира и да достигне добра температура. Седалките са електрически и се регулират в безброй много посоки, само облегалката е разделена на 3 части, всяка от която може да се регулира. Наистина ни от най-удобните седалки, в които съм сядал, а електрическия волан, освен че се регулира, когато си отворя вратата, автоматично се вдига, за да ми е по-удобно да сляза. Вратите имат Soft Close функцията, така че
да няма повече трескане и блъскане, само и подавате вратата и тя си я прибира сама. Допълнителна опция за арматурното табло е BMW Live Cockpit, който е с огромен 12,3 инчов дисплей. Освен красив дизайн на всички дигитални прибори, системата има специфични за хибрида допълнения, като статус на зареждането, както и карта с най-близките обществени станции за зареждане. Колко пъти сте се чудили дали сте си заключили колата преди да се приберете? Аз лично почти всеки ден, но от BMW са ми решили този проблем, защото на дигиталния ключ с тъчскрин мога да видя дали колата е заключена, дали са затворени прозорците, както и багажника, а освен това мога от тук да пусна парното, за да ми позагрее колата преди да изляза. В BMW 530i имаме много добра икономия на гориво, ако изобщо използвате гориво. Подобрение спрямо предишния модел, всъщност батериите с по-голям капацитет, но със същия размер. Много добро ниво на лукс, неподражаема класа наистина за BMW, а цената въобще не е по-висока от тази на бензиновата петица, така че аз не виждам никаква причина да предпочетем нея или който и да е друг премиум автомобил на тази цена. Какво мислите вие за стратегията за електрификация на BMW и специално за тази кола? Оставете ми коментар и ми споделете. Чао и до скоро!